източник на бактерии и зарази. Така изглежда в момента Хасковската река в района на театър Иван Димов. Дъното и коритото й са покрити в бели налепи. Моето предположение е, че това са сероводородни бактерии, т.е. анаеробно гниене. Значи няма живот в тая река и това е един отходен канал. Няколко метра по-нагоре, в посока Зеленчуковия пазар, откриваме нерегламентирано изтичане на фекални води от бетоновия колектор. Моето предположение, което трябва все пак органите да проверят, е, че тук някои от големите кооперации, не знам, хотел или заведение, е подключено директно мрежата за дъждовна вода, за изтичаща се дъждовна вода. Вместо да копаят 6 или 8 метра, колкото би трябвало да бъдат бръсните води, които отиват извън града и се пречистват, те си спестили труда да копаят, но това е въпрос също и на строителния надзор да провери кой къде е вързан. Още по-нагоре, под големия мост на самия Зеленчуков пазар, смъртта и мръсотията са повече от непоносими. Тук, директно от пода на търговските обекти, текат мръсни води в реката. Има районна инспекция по околна среда и води. И води. За водата на Хасково, питейната, не говоря. Какви други води имаме? Дъждовната вода ли изследват? Тук целият град минава и го вижда. Виждат тия буклуци и бялото дъно. Значи би трябвало тия хора да се самосезират, да го кажем. Това им е работата всъщност. Затова са държавен орган. Тиня се излива и от колекторите в района на стадион Младост. След като им подадохме сигнала, от РИОСВ извършиха проверка на място и съобщиха, че в случая няма данни за промишлено замърсяване. Най-вероятно става въпрос за битово такова. Това обаче било в компетенциите на ВИК, където от екоинспекцията са препратили сигнала. От община Хасково също назначиха проверка, като на мястото са били изпратени екипи на КОРС, отдел екология и общинска полиция. Резултатът ще бъде съобщен в понеделник.